поздрав е специално за Аси от Семчино. Днес той живее със своето прекрасно семейство, с любимата си съпруга Валя, с синовете им Емо и Давид и с тяхната принцеса Петя. Нека този поздрав е за тяхното здраве, щастие и още много успешни. Хей, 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 хей! О, мана, мама, мама, мама. Лей, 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 лей. Да, лей, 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 лей. Да, лей, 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 лей. О, мана, мама, мама, мама. Лей, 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 лей. Да, лей, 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 лей. Гледайте го и се пухайте от яд. До него е Валя, заедно вървят. Той си живее като цар, с нея до себе си е още по-силен звяр. Искате да падне, ама няма шанс. Напухна вас, той вдига стандарт. Колкото повече го мразите, толкова по-нагоре го качвате. Не може, не може да съборите Аси. Той си живее спокойно и със стил. С празни думи само ще говорите, докато той гради, а вие гледате. Не може, не може да съборите си. Чуждата завист изобщо не го мръдна. Приказките хвърчат, но той не ги слуша. Той си върви и върха си покорява. Сатовча го знае, живота е сцена. А си върви със съдба подредена. Валя до него, любовта му е сила. Емо, Давид и Петя, гордост най-мила. Не може, не може да се борите Аси. Той си живее спокойно и със стил. С празни думи само ще говорите, докато той гради, а вие гледате. Не може, не може да съборите Аси. Силен и спокоен, не пада, не спира. Семейството му е силата, която го води. Гледат ли го отстрани с болка в очите, а той продължава и напред върви. Аси е име, което се помни и в живота си